в четвърта част, където ще звъним пак на страшни номера. Айде, започваме. Така, тук съм се записал номерата. Телефонът ми сам изгасна. Не. Това вече... Как бе? Аз не съм тук, видях си. Просто тук ми бяха ръцете и телефонът ми изнъж изгасна. Тоест, така бе сега. Нали като гледам, виждате с няколко ръцето ми, сега като изгасне, вижте как е. То няма разлика. Ето как е, вижте. Оп. Буквално телефонът ми сам изгасна. Направо не знам. То са топ. Чакай малко. Как се да гледа насам. What the fuck. Глава обектив. What, този телефон. Тук, че ако ми кажеш са духовете, не знам. Те. Изредете си хора сега на първият номер, на който ще звъним. Така. Хора? What? Вижте бе. Сега ще ви взема с мен. Вижте бе. Коптър ми... Какво става бе, хора? Гледайте бе. Гледайте какво става. Гледайте коптър ми сам се движи. Че много ни хваща. Гледайте бе. Гледайте. Чакай да се фокусира. Гледайте. Гледайте какво става. Започва видеото и гледайте какво става. Мале. Какво се случва? Телефона ми изгада сам. Компютъра са... някой ми бърника компютъра. What? What the fuck? Гледай го бе. Какви настройки бе? Ще ти дам едни настройки на тия. Ай, стига бе. Какво става тук бе? Какво се случва тук бе? Какво прави този тук бе? Търсене. Какво ще търси това бе? Гледай го какво прави това бе? Хакер. Това буквално написа в Google. Хакер бе. Не, какво прави това бе? Ще ми хаква компютъра бе. Какво ми направи на компютъра бе? Какво стана тук бе? Абе хора, мале, какво се случва тук бе? Направо, не знам, изгасям го и не знам, мале, какво се случва тук бе? Мале, what? Вратата ми се мърда. Вратата ми се мърда, бе, хора! Вратата ми се мърда сама! Гледайте какво става, бе! Вратата ми се мърда сама! Гледайте, бе! Мърда се! Чай да насоча. Чай ще обърна просто тези лаптоп. Гледайте, бе! Гледайте! What the fuck? Какво става тука? Как става това? Мале, вратата се мърда. Мале, хора, какво става тука? Мале, ужас. Какво става тука, бе? Ще кажеш тия знак да не звъня на страшни номера. Ама няма. Нищо няма ни спре. Малко се оплашихме. Ще звъним, бе. Какво да правим? Дай, че времето напредна. Отиваме на бележки. Мале, тази врата направо... Трябваше номера. Ето тук. Така, първ номер, който ще звъним е 0, колко сме сега да видим сега? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 осмици. Не знам дали сме взели на такъв. Айде! 0 и от 10 осмици. Айде! 0, 10 осмици. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Включваме на обаждането, не може да бъде... Защо бе? Не мога да бъде осъщен. Дай следващия.
Червеният номер. Той е различен, тъй че ще пробваме сега с 7, 30, 30, 81. 81, така. Айде! Така. 7, 3 осмици. 3 осмици, така. 30, 80. Така. 0-1. Обаждането не може да бъде извършено, защото няма профили за обаждане, които поддържат обаждане от този тип. Хора, аз взема другия телефон. Видеото направо, ще видеото направо. Стана пълен провал, бе, мале. Май ще окръстя, имам духове вкъщи. Като гледам. Другия телефон взема с нещо загубен, такъв, не знам, някакъв, не знам, загубен някакъв този телефон. Ще взема другия. Хора, нах се. Майко, тази врата направо... Добре, този телефон ще стане. Сега ще гледаме от другия телефон пък. Така. Чайте сега. Така. Гледай го прави, бе. То се... всички тези телефона ми поводяват тук. Какво се случва? Така, отиваме на бележки. Така. 0 с 10 осмици беше първия. Чая първа сега. Бързо, че видеото напредна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Избраният номер е грешен или не? Да, е следващия. 7, 3 осмици. 30. 80. 01. Вдигна, ама не говори. Ало. Вдигна, обаче не говори нищо. Просто тишина. Абе, да не би звукът да ми е изключен, бе. Не, бе, не ми е изключен звука. Буквално той не говори. Само ми вдигна и не говори. Ето. Затвори ми. Пак да му звъним. Вдига пък веднага, обаче никой не се обажда. Ало! Ало, кой е? Ало! Чува ли ме някой? Затварям, да, следващия. Обаче аз съм впечатлен, че дигна, обаче не говори. Впечатлен съм, че дигна. Аз мисля, че няма да дигне този номер, червеният номер. Те е 0,90. Следващия. 0,90. Колко шторки? 1, 2, 3, 4. 8 шторки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Разговорът не може да бъде осъществен. Добре. Следващия. Колко девятки? 3, 4, 5, 6, 7. 7 девятки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Избраният номер е грешен. Не може. Колко 20 има тук? 1, 2, 3, 4. 4 20. 1, 2, 3, 4. София пише. Избраният номер е грешен или непълен. Грешен, непълен. Дай следващия. Следващият е 12, 16. 3 тройки. 3 тройки. Да не сгреша нещо. Да. 18, 10. Да видим. Избраният номер е грешен или непълен. Добре. Продължаваме с следващият. 089. 58. 68. 96. България пише, бе. Да видим. Напише набиране. Ми затвори веднага. Моля? Пак ще му звъним. Ще сме малко нахални. Затварям времето, не чекам отговор. Що ми затваря веднага това, бе? Я вдигай веднага. Не става. Дай следващия номер. Дай следващия.
Следващият е 0,89. Две двойки. Две четворки. 0,53. България пише пак. Я да видим. Набиране пише. Пък не се чува набиране. Не мога да разбера. Чу се и затвори. Я пак ще му задним. За последния път. Ще нахалстваме малко. Може пък случайно да вдигне. Кой знае. Добре, следващия да бе. Не ми кажеш. Що не споби тук кой клавиатурата бе? 0,29 сега. 0,34. 100. София пише. Я да видим. Ще вдигне. Набира. Добре, ще мълчим. Само ще го чуя какво говори. Здравейте! За съжаление всички наши оператори са заети за момента. Ние задължително ще ви се обадим по-късно. Извиняваме се за неудобството. Разговарям, не знам, що говоря за страшен. Оператор, не знам. Следващия 0,89. Не изгасвай. Не е тази клавиатура пак споди. 0,89. Две двойки. Но то снима ли звъня? Не, да, така. 9 обаче. 9, две четворки. 0,75. Избраният номер е грешен. Няма такъв. Добре, следващият е така, 0,29. 0,3. Да, точно звъняхме, бе. Така, следващият е 0,89. Не изгасвай. И тази, който ще спорим. 69. 8, 2 девятки. 26. В България пише звъним. Да видим. Ще се обади ли някой? Набира. Добре, сега ще ако вдигне, мълчим. Мълчим сега. Само ще го чуя какво пак говори. Ало? Ало? Обади са ни обаче. Обади са ни. Но да ви кажа, че ваш номер се води за страшен. Добре, този номер не вдигна. Сега последният е 0,89 за края на видеото. 2, 3, 2, 5 и 3 седмици. България пише, да видим сега. Ще говорим за него. С него ще говорим. За края на видеото ще му кажа, че ваш номер се води за страшен. На тази врата тук се мърда пак. Ало? Ало? Да? Да. Ало? Ало? Говори с него, я чакай. Не, това вече няма време. Ще му кажа, ваш номер се води за страшен. За последно, бързо. Няма вдигни. Приключваме, хора. Това беше видеото и чао от мен. Вие сте за канала, видите видеото, ударете камбаката и чао от мен. Сега си ги стрия тези номера тук. И чао от мен. Айде.